YouTube! Аз съм DBG12 и днес ви бях обещал да си направя сървърта. Ето го сървъра! Дами и господа, ето вижте, даже аз съм умрял. Още няма хора, но ще има. Обещавам ви го. Ще има IP в описанието. Надявам се доста хора да дойдат, но като за начало ще са 12, понеже няма много място. В момента само ще е пробно. Надявам се да е станало добре. Ето вижте, аз съм Олнора, мога да опвам всеки. Ще се постаря почти всяка вечер да има хора. Такова. Не хора ми за ранг. Нали. После ще ви обясня. Аз го забравих даже. Тук един човек дойде и си построи къща. Не питайте, аз само служих с вълната. Другото той си го е правил. И с малка част от дървото. Бях ви го обещал, ето ви го, ти ли си дървото? Не, няма да си. Винаги, което аз дърво реша, то няма да е това. Добре хора, смятам, понеже не знам къде е спална, ще влезна с някакво име и пак ще го направя. Ще намеря спална, обещавам ви го. Ще се пълна. Добре. И там ще започна да строя. Тук човека е започнал, в смисъл той е един мой приятел, той през скайпито. Ще има IP в описанието. Хора, много се радвам за този сервер, но смятам картинката да е като на Дапакта. Много ме гиви Дапакта, той ме вдъхнови за този сервер. Пресли пък, той ме вдъхнови да направя този канал. Даже в момента гледам Пресли. Може да се абонирате и за Пресли, макар че аз няма го сложа в описанието, понеже той няма да играе с мен. Нали? Може да му правя покана. Скоро утре ще имам премиум акаунт, че имам терария, много яки неща пригъзвам за този канал. Още веднъж да се извиня за малкия екран и за не толкова добрия FPS на GTA 5, като снимах, но така станаха нещата, опциите май нещо ги обърках. На следващия път няма да е така, обещавам ви го. Не се безпокойте, иначе няма съжалявам. Но спална ще е готов, обещавам ви го. Ама сигурно не точно веднага. Ще се работи още по него. Друго да кажа, друго мисля, че няма какво да кажа, освен да кажа, че съм много щастлив. Обяснявам се 2 минути колко съм щастлив. Господи, аз съм много зле. Хора, но много се радвам за този сървър. Бих пуснал една музичка, но примерно това не ме измислих, колкото за да е набързо. Да си продължим, чакайте само момент. Добре, така, влизаме в мултиплеера. Влизам с някакъв акаунт, дори той е рандом, колкото за да... Ето, той джойна. Не знам защо съм момиче. Тъпо. Май беше... Добре, ето тук е спална. Ще го запомня, не се безпокойте. Ще го разчистя, ще се постаря този епизод да стане всичко. Не се безпокойте, спална ще е готов. Съжалявам, че снежен биом, ама не знам как да го правя. Ако може, ми помогнете. Сега в момента трябва да изчистя това дърво, точно в момента. Много се радвам за този сервер, но смятам скоро запомних къде е точно. Ама трябва да изравнявам доста време. Но ще го направя в този клип. Много се радвам. Не знам за кой път вече го повтарям, но съм страшно щастлив. Добре, трябва пак да... Добре, чакайте как ще е така. Едно да. Така ще е добре. Така, да си го разчистим.
Добре, той се може да се разчисти от там нататък. Тук само ще го направим наравно, но ще трябва да сложи рез, хора, защото не че не ви вярвам, но ще трябва. Аз ви вярвам, че няма правите глупости на спавна, но искам все пак да сложа. Не се безпокойте, вярвам ви. Ще ме изнерви това. Добре, чакайте само да го изравня. За момент. Добре, съм пак. Не знам, ако намерите друг бам, веднага ми се обадете. Вече той става спална. Малко странно звучи, но ще е така. Смятам да е още малко и ще... чак още малко, не, аз съм много бърз. Добре, така, копчим. Добре, добре, прави се. Обърках се поради много неща вече. Чакайте само момент да направя нещо. Добре, само да видя колко време става вече това клипче. Вече много мъжко ми се струва. За начало спомнят, че ще е малък, колкото една лека малка постройка. Чак много малка не, но средно малко, да. Примерно и торет и етина вътре ще го няма. Може би ако ми остане време при вас ще направя постройката, но сигурно няма ми остане. Аз се налага да ви разчитам, а? Добре. Колко време е вече този клип? 7 минути се обяснявам и правите неща. Нищо, поне правя нещо, а не съм като някой други. Ето, здравейте, днеска ще правим нищо. Как сте? Кефи ли ви нищо? Чакайте само това да го разруша. Надявам се да говоря вече по-силно. Утре или други ден ще има клип на Терария, зависи ако имам време с приятеля ми, неговия приятел ще се запознаем и ще играем. Аз ще се купя и Minecraft ще си купя и която игра поискате, ще е за вас готова. Всяко време, чак по всяко не, но ще се постаря. Горе-долу да има неща по всяко време. Добре, стане ли 15-та минута спирам клипа, хора. Съжалявам. Не, може би още 13-та. Сори, ама така наложи. Днеска да помня как дразнихме приятеля ми. Нали, той, да не казвам, малко е лично, но няма го кажа. Нали сням в момента. Ако искате да го кажа следващия клип. Не, махни се! И че нахалитет. Не, спешъл и един лък. И душето там. Добре, къде? Къде е крипъра? Къде си, крипи? Крипър? Добре, точен ли съм? Не съм. Сериозно? Почти нищо не ти набъни. Пак. Убихме го. Най-сетне. Добре. И тек ли трябва да реша мой човек? Мой дърво, айди. Защото ти не си точно човек. Но разе така да руша и да направя нищо през клипа, но така ще се наложи. Спална ще е готов. Но чакайте само да видя. Още не се нуждава от репер. Да го правя в смисъл. За тези, които не разбират. За тези, които разбират.
Браво, вие разбирате. Това ще отнеме време. Чакайте да видя колко време става клипа. 10 минути, след 5 минути, 3 минути свършваме хора. Сори. Сори, моди. Не знам. Тук да е като че ли спълно, после ще го довършвам. Това ще е нагледно, после ще го доправям, наистина. В смисъл, нали да е вече добре. Моля ви се хора, ако не съм успял да направя реса, не трошете. Защото може да сте баннати или кикнати. Но аз не искам да ви киквам, нито банвам. Затова не трошете и не чупете нищо. Само да видя дали тук изобщо мога да правя рисове. Да видя дали имам този плагин. Така. После ще видя дали имам този плагин. Важното сега е да съм готов. Теб те няма. Теб те няма. Добре, някакси тук ще е вградено, в смисъл ето така. И ще се още малко да се вкрати. И ще се изкачате нагоре и така. Още малко навътре, малко ще повярвате хора, ама така се налага. Добре, и тук някакси ще се изкачат. Ето. Добре хора, надявам се този клип. Абонирайте се, дайте положителен вод за този клип. Не забравяйте да харесате Facebook страницата ми и до скоро!